Съживление на светостта идва скоро. Дейвид Уилкерсън, 1 февруари 1982 година. Съживление на светостта идва в тази нация. Искрите му вече са запалени от Святия Дух и навсякъде, където сега пътувам, има признаци за едно славно пробуждане. Множество от Божии чада гладуват и жадуват за праведността. Библията предрича, че когато врагът дойде като потоп, Духът на Господа ще издигне стандарт срещу него. Светостта, истинската праведност на Христос е този стандарт. Това, опръскано с кръв знаме, се издига над бойните полета на греха и развалата. И скоро, много скоро, малко по малко ще се надигнат гласове, които ще викат към Господа очистини, погълнини, издигнини от кълта и мърсотията на тази епоха възстановини към свят живот и небесен ум очистини и дръжни опетнени от света. Младите християни и особено младите служители им е писнало и са уморени от всякакви религиозни игри. Умръзнало им е от междуденоминационни караници и доктринални спорове. Те са гладни за вярата, която ще ги пази чисти сред това нечестиво и извратено поколение. Започнали се да призовават Господа за пробуждане в страната ни и за видение за Божия святост. Чувам виковете им от единият бряг до другия. Отново те казват, не искаме някаква теологична система, Оморени сме от материалистичното получение и проповедването, което ни оставя толкова празни и сухи. Не искаме да ни се казва как да сме успешни или преуспяващи. Млади сме и за това посланието за доброто здраве не е актуално за нас. Нуждаем се да бъдем изобличени за грях, да знаем как да скръбим за остъпленията ни и любовта ни към удоволствията. Искаме да знаем как да предадем телата си на Христос в пълно покорство, да знаем какво означава да бъдеш свят. Нуждаем се от Евангелието, което ни показва как да останем чисти в тази умърсена епоха. Пророческо слово Вярвам, че дори сега писалката ми е помазана от святия тук, докато споделяме с вас, че той суверенно ще се движи на църквата си и отново ще я пробуди да закупне за библейската святост. Избраните от Бога ще бъдат подбудени от вътрешния си човек. Духът ще изобличи и ще ги притърпа, докато вярващите още веднъж не закупнеят за духовно очистване и избягване от силата на греха. Отстъпилите студените в сърцата си посетители на църкви ще бъдат разклатени и изоблечени, защото Святият Дух силно ще изпита сърцата им. Съдът ще започне в Божия дом и Господната свято ще се разкрие във вътрешния човек. Тайният грех ще бъде изложен на показ навсякъде и много, много християни ще бъдат изобличени и предупредени от Бог да положат греховете си, да ги изоставят или ще бъдат публично и строго съдени за тях. Хладките отстъпили служители ще видят стандарта на святост, издигнат земята и или ще се обърнат към Господа с пост и молитва, с сълзи и богоугодна тега и покаяние, или ще се съпротивите и ще бъдат утвърдени в своята тъмнина и безразличие. Но вярвам, че всеки истински служител на Христос, който не е за възстановяване на чистотата в църквата, ще преживее нов призив за усърдна молитва и подновена омраза към личните и национални грехове. Ще наблюдаваме как изобличението от Святия Дух пада върху грешниците и християните в църквите по цялата страна. Щитам това за факт от Святия Дух. И то вече започва да се случва. След няколко месеца ние получихме писма и телефонни обаждания от различни служители от цялата страна, които разказаха за суверенното движение на Божия Дух в църквите им и как цели събрания са напълно разтърсени от силното изобличение на Святия Дух. Служителите се ущават, че те отново проповядват против греха и компромис в църквите си. Говорят за хора, които тичат към отарите и се покаяват, които викат към Бога за ново кръщение на любов и очистване в душите им. Завист, огорчение, светска ограниченост се изповядват и оставят. Хората им започват да се обръщат от нечестивите си пътища. Има възвръщане към старите пътища на правдата чрез вяра. Без да бъдат принуждавани, те започват да постят и да се молят за ново видение на милост и благост. Бог ме разтърси. Мога да ви кажа, че Бог ме пробърна напълно в служението ми. Четях книги написани от святи автори поритани Благогодни мъже като Джон Оуен, Сипс, Гудвин, Бакстър и други. Шокиран съм от това колко сме се отдалечили от пътищата на Господа. Ранната църква ходеше в страх от Господа и живееше свят посветен живот. Бащите ни политани бяха вярващи и богогодни мъже, които мразеха греха. Преди да умре, Лутер казал, страхувам се, че когато си отида, това послание ще бъде забравено. Станало точно това, от което той се страхувал. Ние се отдалечихме от богословието на реформацията. Богогодните реформатори от миналите векове дори не бяха разпознали егоистичното ефтено евангелие, което се проповедва днес на толкова много анвони. Подобно на малките хора днес, а също съм изморен от играене на духовни игри. Писнало ме от мързеливото, насърчаващо егото и материалистично проповядване и учение, които се ни отвели твърде далеч от Евангелието на покаяние, святост и пълно предаване. Това чувам на коленете си в тайната молитвена стаечка. Дейвид, прегледай себе си. Погледни се в огледалото на Божията святост. Примахни целият грях и развала. Гордостта, егото, амбициите. Започни да търсиш лицето на Господа с усърдие и честност. Отвикни от нещата, от материализма и гладувай, жадувай за истинската праведност. Боже дар чрез вяра в Христос. Призови Бог с натъжено сърце и се моли за свежо помазание. Често прибягвай до тайната стаечка и го търси с цялото си сърце и душа. Копай дълбоко в Божието Слово. Търси ново откровение за Божията прекрасна святост. Не обичай света и изостави всичките му удоволствия. Предай всичко, смири се и проповядвай с свята ревност против греха и компромиса. Пробуди Божия народ. Проповядвай срещу греха в Господния дом. Призови християните на покаяние. Проповядвай безстрашно, когато има богогодна тъга заради греха. Призови хората да се смирят и да се молят. Брадва и лопата Когато Иоанн Кръстител пророкува за появата на Христос, той го видя да идва с брадва в едната ръка и лопата в другата. А и брадвата лежи вече при корена на дърветата. И тъй всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и в огън се хвърля. Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти гумното си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори в неугасим огън. Матей 3, 10, 12 Иоанн не видя Христос да идва с чувал на гръба, пълен с подаръци, все едно е някакъв дядо коледа. Той не дойде, за да направи човечеството проспериращо и успешно. Той дойде с братва и лопата. Христос дойде да се появи в своя дом, за да го очисти. Да очисти означава да прочисти, да се отърве, да се отнесе навън нечистото. Лопатата е святия дух, чийто мощен вятър ще издуха всичката плява на хладината и греха от Божия свят храм. Брадвата е изобличаващата сила на Божието Слово, което се задейства под помазанието на Святия Дух. Чуйте какво казва пророчеството на Йоан. Христос ще очисти, подреже, събере, изгори и отдели. Целият компромис сега ще мине под съд. На всичката лудост на егоизма и търсенето на удоволствие ще се гледа с презрение в неговия съд. Всяко смесване с неблагогодни хора, които отхвърлят кръста, няма да бъде подминато. Той няма да се посвени да използва както братвата, така и лопатата. Чакал е достатъчно дълго, да му да даде плод. Повърхностните неща, плявата, всичко това трябва да се очисти. Нашият Господ ще дойде да отреже духовните корени на всички лъжаучители и дволичници. Само тези, които имат чисти ръце и чисти сърца, ще дойдат пред святата му планина. Той ще отхвърли своя си и ще се обърне към много църкви, ако в тях има съжаление на покаянието. Ако не чувате такъв вид проповядване от анфоните ви, страхувам се, че или служителят, или учителят ви е изгубил помазанието, или те са учители, които обичат да чешат сърбящите уши. Проповядването и получението, което не огажда е на Бога в тези последни дни, е това, което поставя брадвата до корена на греха в живота ни. Необходимо е проповядване, което да ни разтърси до дълбочината на сърцата ни, да покаже плявата на тайния грех в сетския начин на мислене. Нуждаем се и скоро ще получим повече проповедници учители с мечове в ръцете си, които ще отсекат до самата същност на нещата и ще донесат истинско покаяние и изоставяне на греха. Вие също ще почувствате очистването, ако аз като служител на Евангелието, в пълна служба към Господа, с библиотека пълна с религиозни книги и призив от Бога, падна под яростното изобличение на Святия Дух, то същото може да се случи и с теб. Не бях осъзнал колко судено беше станало сърцето ми. Не мразя и греха с образ, образа, както трябваше да го направя. Не усещах как света бавно обзеваше душата ми, правейки ме в духовно слаб и сух. Вече не постех, нито се просвах в святото му присъствие, докато божествената му светлост не ме разтопеше и се крушеше. Мислих си, че единственият пост за съвремето ни беше Исаевие – да освобождаваш робите и да вдигаш тежките товари на бедните. Но аз използвах това като извинение, за да се въздържам дори от едно хранене, което щеше да ми даде повече време за молитва. Бях един от тези служители, които толкова многословно се гордееха. Отказвам да погледна в сърцето си, знам, че то е нечестиво. Затова само ще оставя Исус да ми прости всичко и ще го забравя. Това звучи като новозаветно благословено но е само половината истина. Ние никога не оставаме своята привързаност към греха. Никога не стигаме до корените, докато не видим колко изключително грешни сме и колко отчаяно се нуждаем от благодата и милостта на Христос. Отсичаме дървото, и оставаме корените да пораснат отново. О да, аз се молех и четах Библията, проповядвах и давах на нуждаещите се, и обичах съпругата си и децата си. Мислих, че съм един много честен, смирен и искрен служител. Така гледах на себе си преди святия дух да ме накара да се погледна честно в огледалото на неговата праведност. Тогава видях неща, които ме шокираха. Аз не се бях предал напълно. Все още бях уловен от почти неосъзната гордост. Бавно бях омъртвяван от любовта към комфорта, охолството и признанията. Това беше предимно подсъзнателно, но все пак беше истинско. Но Бог в своята милост ме събуди. Вземе с своите съсредателни ръце и ме постави върху свята земя. Това е само началото, а имах дълъг път да изървя, но аз не се обърнах назад. Имаше и други моменти, в които Бог ме призоваваше да измина целия път към едно дълбоко и живото променящо предаване, но аз бях твърде зле, за да следвам Господното ръководство но не този път. Ще извървя целия път, докато той ме смири, очисти и ме даде мантията си на искредна праведност. Служението ми се променя. Святият дух не очиства. Промени се случиха в живота ми, както и сега в волното ми служение. Част от това очистване е в музиката на всичките ми събрания, която се променя. Музикалната ни група, включително и аз, беше насочена от светлието да пее и свири само издигащата Христос хвалебствена музика повече в събранията ни няма да има музика, която съзнателно имитира неблагоугодни рок или дискогрупи. Няма да има забавление. Ще представим музиката, която осмирява злите духове, която издига името на Исус, която кара младите хора да искат да погледнат себе си и да започнат да гладуват за Бог. Зная, че много музиканти ще ме повярват, когато пророкувам тук и сега, че Бог ще премахне от църквата си всичката музика, която съблазнява небето. Лопатът е в ръката му сега. Голяма част от съвременната музика е плява и тя ще бъде очистена. Скоро идва деня, когато певците и групите, които продължават да създават неосветена религиозна музика, повече няма да имат публика. Съживени млади хора, водени от Божия дух, ще отвикнат от всяка музика, която звучи като ехо от бунтовното минало, включително и от тази, която издига нечестието. Младежите, които се връщат към светостта и чистотата, ще развият ухо за музиката, която изцерява и се поклане на Бога. Бог ще направи ново нещо в музиката. Виждал съм го да се случва преди много време. Едно пълно очистване. То вече започва да се случва. Само тази седмица другите две групи ми казаха, че в следващите им албуми ще има повече хваление и поклонение. Един добре известен музикант ми каза, отскоро Бог се движи в сърцето ми. Вече ще пише всичките си песни на колени. Никакви глупови буквуци повече. Не ме интересуват продажбите. Искам само да служа на хората. Бог ми обеща, че младежите ще се наслаждават на осветените мелодии на духа и един ден скоро ще ги предпочитат пред останалите. Идващото съживление на светостта ще възвърне красивата, насърчителна музика, която Христос обича. Всичките съживления на святост през всичките минали векове са били съпроводени от чистването на музиката в църквата. Това пророчество искрено ще свидетелства на всички молещи се слушатели на това послание. И вие не чувствате ли свидетелството в сърцата ви, че промените идват? Промени, които ще очистят край на лесното вярване. В това предстоящо съжаление на святост, Бог ще призове за отделени и посвещени. Повече няма да се поставят кръпки на греха. Грехът трябва не само да се изповяда, но и да се изостави. Хората, които твърдят, че са спасени, но които си играят с прелюбодейство и блудство, ще бъдат съдени сериозно. Тези, които вървят по църковните потеки, за да получат спасение, повече няма да се разминат с него. Сказване на една проста молитва. Не, те просто трябва да бъдат толкова изобличени за греховете си, че дори да ги намразят. Те няма да напуснат събранията ми с въжливо чувство за сигурност, само защото са проронили няколко сълзи и се казали малка молитва. Искам да видя как Святия Дух помита хората с такова изобличение, че те да видят ужасяващата греховност на греха. След това искам Духа да направи повече от емоционална, повърхностна работа в тях. Искам те да видят колко са грешни и напълно безпомощни. След това искам да получат откровение за обичащата благодат на Исус Христос и то да го получат чрез вяра, дарът на Неговата святост и праведност. Искам да пресметнат цената, да се откажат от света, Неговите удоволствия и всички неблагогодни приятели, да направят пълно обръщане и да ходят с Бога. Това съживление на святост ще бъде отхвърлено от много хора те ще го нарекат възвръщане към легализма. Ще кажат, че това е заповядване на закона. Ще кажат, че то води към робство. Но те бъркат. Аз също мразя легалистичната святост. Но съжалението, което виждам да идва, има в себе си истинска библейска святост. То ще се фокусира върху вътрешната истина и честота. Христос ще се върне за църква без петно или недостатък, а не за църква, която се е излегнала на оксозните легла на охолство, сребролюбие и егоизъм светското мислене е превзело умовете на Божият народ и Божието дело трябва да го предизвика скоро. Христос плака не за Египет, Рим или Гърция. Той плака за Ерусалим, за своя град, в който живееха неговите хора. Словото казва И людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища. Тогава ще послушам от небето и ще просте греха им и ще изцеля земята им. Второ летописи 7.14 Вие от неговите хора ли сте? Чувствате ли наистина дълбокото вътрешно пробуждане, за което говоря? Чувствате ли подновен глад за правдата? Уморили ли сте се от празнотата и глупостта на света? Чувствате ли близостта на неговото връщане? Нашият благословен Господ призовава ли да се върнете към молитвената стаечка и към живот на праведност и чесота? Бъдете готови, свети, докато либералната църква става все по-студена и по-непокорна, докато хладките проповедници продължават да предлагат фалшива надежда, докато този стар свят се разпада, докато всичко наоколо е престъпност, насилие, безработица и зло, Святият Дух казва: Народе мой, изповядайте греховете си, смерете се сега, покайте се сега, призовете Господа сега. и свети, ако усещате същото вътрешно раздвижване, помолете се Бог да направи да ви се повдига от греха, свещената и материализма. Молете се за нов клад и жажда за Божията пълнота. Върнете се към тайната молитва на стаечка. Не пропускайте следващото движение на Божия дух в тази страна. Всичко, което може да бъде разклатено, ще бъде разклатено. Музиката, морала, семействата, църквите, семинарите, колежите и дори правителството. А това още веднъж означава премахването на уния неща, които се клатят като направени неща, за да останат тия, които не се клатят. Евреи 12.27 Вземете това послание с вас във вашето тихо място на молитва. Прочетете го с молитва и позволете на Божия Дух да ви разтопи и да ви съкруши и да ви помаже със свежо масло. Свят, свят е нашият Бог. Търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Евреи 12.14